се да качвам и също вече има сняг, преди 2-3 дена е започна и все пак честит сняг. Окей, вече съм 86 левел, кучето е 19 и вече сме почти по 1000 и според мен не е никак лошо. Ей, тук издържливостта още 5 и то става 1000 и трябва да почваме да си тренираме силата. Окей, влизам в мисии и почваме мисии. Ето тук съм си правил мисии, там които трябва и тук. Окей, тук да си изберем една мисия, която е най-дългата. 996, не, е това. Окей, и сега чакаме. Окей, хора, минахме мисията, сега включвам друга. Не, тук е друга. Трябва да събера 7 понички за мултитаскинг и мисля да ги събера. Ето. Ако има някой силен, никога не го атакувайте, защото мен винаги когато атакувам силни се ми бият. Разбирате. Окей. Влизам дуели и кой да атакувам? Чизи. Команда. Команда да си падна, команда да атакувам. И той е на линия. Може да ме атакува. Белзно. Окей, хора, аз клипа го снимам вечерта и се чудя дали ще го кача вечерта или сутринта. Аз по сутринта към обед, защото сутрин съм надаскало. What the fuck? What the fuck? Бе 6! Вижте, хора! Това не е нормално. За малко. What the fuck? Как така е? По интелект го бия, по издържливост го бия, по предпазливост, ама по сила явно той ме бие. Чудо се пак, да знам защо. Бе 6, аз иначе го биех това командо се, па да знам защо така. Да прави в лигата една така. Хора, ако искате, каквото искате, изберете каква игра да играя. Аз ще играя с удоволствие, няма проблем. Ще очаквайте и коледни игри, само че по-късно. Хахата 1, 2, 3 и Дуки. Човек, Дуки, защо? Всички, като ги гледам някои така силни играчи, се махат всичко от себе си и така не стават силни, чудо се чак хора. Или много чуждо, аз път чудно и много е тъпо. Ама той народ ме манал силата ли? Да знам. Той ясно, че ще го бие. Как нема сила не става. Искат сега кажеш само едното да правиш силно, другите да не. Не става така. Окей. Тук в магазинчето. Аз главно нищо не паза. Тук в хранилището, тук на това място. Окей. Това и ще ми харесва. И много намалява тази издържливостта. То колко дава плюс на интелекта, плюс 2. Окей, хора. Тук в отвора. Хора, казвам ви отново, ако искате да влезете в моя борд, ще има на екрана написано Team of the Year. Окей. Имаме 4300. Да тук някоя банда. Добре. Тази банда силна е. Между другото е силна. Вече 2 пъти. Иначе гледайте какво да. Най-високо ниво 83, награда, много опит, много монети и това предмет явно е легендарен. Но ядно е, че няма отборна награда, но атака. Утре в 12 часа. Не е по-защо.
да дарувате понички, аз лично не дарувам. Аз па, че трябва да ги закупите от кредит, от такива работи, аз просто не. Ние просто от седмичния турнир един път взехме 50 понички и тук станаха по 17. Така. Окей, тук кои да атакуваме, да изведа по-надолу. Между другото, обработвам клиповете си с Camtasia Studio 8. Пиенско има, пролива... Силни са, бе. Са слаби. Гледайте хора, бати отбора намерих. Derux One. Той сам си е направил отбора, сам си дарува, но нема никой в отбора го, обаче аз няма да се сключа от моя отбора, няма да се го изоставя, все пак не съм го разширил малко от тия нашите си отборни понички, да дарувам 6500 и това е. What? Какво пише в минуще? Добре. Окей. Ето май мисията ни свърши. Тия са застрашените от прилива. Добре, нещо ни. 806 опити и 1020 монети. Супер. Май сега ще презареждаме. Аз ще изкарам и дето е в енергийния склад. Окей, 1480. Не, нещо повече, бе. Добре. Явно ще презареждам. Добре. Окей, и чекам. Окей, хора, включих и другата мисия и чакаме. Окей, хора, минахме и тази мисия. 3230 опит все пак. Искам много да стигна 90-то ниво, да мина хазартен град. Чул съм, че може да се върти там в казиното като Слотмания. Подобно, според мен. Окей, тук да намеря някаква хубава мисия. По-дълъг опит. Окей. Ето се с тази 983 от стата. Ще използваме на батерия. Това ми е последната за днес, достъпна. Окей, и сега ще се върнем. Окей, минахме и взехме една тренировка. Тренировката ще е за по-късно, когато свърша тук всичката енергия накратко. И аз мислих, че 2250. Окей. Така. И става. Дявол. Който е дявол, бе? Дявол. Това дявол. Силен е, бе, хора. Ама все пак сравнете. Той е ниво 89. Не е много слаб, бе. Много го бива. Той от отбора Great Heroes. Онлайн е в момента. Това се прави. И аз тук, ама той много играе. Той играе по-често от мен, все пак аз на баскал. Окей, то е много силен. Влизам тук. И да
нещата пак. Ето, 1002, 1001, 1077 и 431 горе. Ще оправя по-късно, когато имам време. Само ще играя за там. Окей, това е последната мисия. Тук вече на Hero Zero, защото вече нямам пари да купя още енергия. Хора, ако те хареса клипа, дайте лайк, коментирайте долу, абонирайте се и както винаги до следващото видео. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.